го да не... Чакайте кръсно, сега ги ми опърля, бе! Милейкта! Знаеш късник, Фатите ли го риба, бе? Ела поставайки, бе, старо! Взем си и патките, бе! Абе, ще не е колко ще. Не, много хубаво по. Ама лековито било. Патиката повече време си. Гърч! Ела тук! Спаси! Ела тук седни! Къде не може това да се лиска? Ай, да ти е! Ела да ти тук огъще! Ела тук огъще! Айде да спием около. Носи! Чисти са како... Че, смърдат ли сега? Смърдат ли? Не, да, Сам мириси. ле. Бодрин! Стари! Ти помудря ной! Падне, бе! Така не си били, че никой път. Колео, вей, кога се облече, ной вземи от това шишто там, бе. Изчисти. Много пръска вода, бе, ма. Видиш ова вода, бе. Как сега, наведнъж да дойде вода, да го потрупа стария, да направи. И тук летно време мора бава да се дойде. Си избаниме там. Те седнеме под това. Чекай, во е за снимање, во ако биде нещо барам. Това са планински. Айшо вот. Како се поминавте под водопадот? Аз съм един от редките, успя да дойдам точно по водопадот. Я представувам Македония, да сакам Јосифо. Македония! Македония! Добро, дечки, добро, да.